Здравейте, приятели! Аз съм Габи, а вие сте с предаването Star Reporters. Да видим днес кой може да свири и кой да пее. Моля? Към жанър е това? Само да те гепна, дънките ще цепна, само да те гепна, дънките ще цепна, само да те гепна, радка, дънките ще цепна, опца, опца. Музикални ли сте? Не. Музикални ли сте? Да. Една от вас започва да свири, да таника някоя песен. Аз не мога да свира лично. И другата трябва да я познае. Ако приемем предизвикателството, трябва ми да ще лувка. Ма с това коронавирус малко е рисково! Леле! Ти да не си някакво камикадзе, да искаш да не изпотръшкаш всички тебе! Ама тя ще я познае, бейца! Леле, аз никога нямаше да я познае! От всяко дърво свирка не става, но става чеп. Коя е песента, момчета? Я пак я до сърце. Давай пак. Какво предизвикателство са между другото? Никаква идея нямам. Ако пак я свири, последен път да пак. Дали това любов е или са кошмари? Нашата игра се превърна в цунами. Дали температура, имаме ли пари? Дали това любов е ли? А, браво! Дали това любов е ли? Ето, да се предаде постата. Значи, ето ви 10 лева за това предизвикателство. Мерси, мерси. Евалата. Мерси. Който не може да спира обикновено духа повече. А как беше ритъма? Ще ми го подадеш ли? Аз като не мога да свиря, как би го подал? Еми, мисля, че е рап. Я дай по. Момчета, вие знаете ли коя е? Неп, нямам си представа. Неп, не знаем. Не? Не знае аз. О, в коя ли е тази песен? Кутия пълна стани. Любимата песен ми е на НЛО Адвокате. Адвокате! Мега скандална музика слушам аз по принцип, но нестандартна. Адвокате! Адвокате! Бързо ме измъквай, брате! Браво бе! Ма те явно много добре те познават. За това предизвикателство получават 5 лева. Заповядай! Хора, аз в цяла София не мога намеря хора, които могат да свират, смисъл. Днешното предизвикателство е много готино. Значи от сорта на... Стара чалга. Сещаш ли се? Слабо. Мен ми е много позната тая. И на мен ми е позната, ама не мога да се сетя. Да, казвай, ти дам 5 лева на теб. Аз не знам коя. Дай друга. Камъните падат, беше това. Камъните падат, падат от небето, камъните падат. Падат от небето, капка ми капна на сърцето. Да бе, да, точка. Коя? Аз съм на Египет. Щом аз я познах, леле, смятай. Аз съм на Египет фараона. Ти си гледката ми от балкона. Ти си най-голямата ми тъпка. Аз съм на Египет фараона.
Само че ние не искаме пари за това предизвикателство. Добре, няма да ви дам пари, още по-добре. Добре. Да. Коя е песента? Луда по тебе? Да. Та? Същата е. Луда по тебе, ще си остана, дори да бъда жива рана. Добре, заради това предизвикателство тия сладури взимат по 5 лева. И аз вече останах без парички. Стар репортърс!